Не бъде ли да дадим бота, какво правиш? Знаеш? Ма няма къ... Я ще дам на бота. Ех, ние ще избиеме комплекси, май май. Ой, оверкил е тука. Не бъде, те... Разберите това на бота. Какво правите тука? Тази май не бяхте нужни, ама. Кармата мога да дойде, гайс, при вас също, защото... Няма, не мога да шерна, имам дебъв. Да играем за Aurelion просто. Пак ли забрана, бе? Да. Има, има бахти тъпия бък. А, това... Minion, support Minion Rule, ти блокира и цяло си забрана. Еми аз не мога да оцеля нищо през Minion-ите. Ще трябва гол уиннеш. Карма е на топа, да знаете, карма е на топа. В едно сте на бот. Ево, просто го словаш, то булшит. Ама не мога да го словна през миниените, дака, как да ти го обясня? Абе, аз говоря на дебелия. Не, той преси ми, че говоря на него да словна, аз да ти говоря. Ще гледаме ли, гайс? Да, бием се, давай. Ми, давай, може. Браво. Мамицата му да ева. Значи ли пък Домино спица на топа? Аз си му на две брат ви на топа. Моите ли, моите ли? Абе не си му на бред, две брат ви имам щити от, това са поне четири брат ви. Добре, извинявай. Това ще се обърне. Аз ти да видиш колко лесно било. Аз глупям. Глей как си фул хелт. Стоя даш ми такова твато. Кое? Премести ми кюто. А, луко, луко. Има 6. И какво като има 6? Да, какво такова... Бере ли ще му правим? Обиваме го? Май. Да, къде видя ли как завърши файта фул хилт, а? Е, да, добре. Изи. Май му бях даже на... 7 брат ми на края. Не на 2. И си пигал от бой. Слизам на бота. Къде съм? И си пигал от бой, бе, че имаш на те. Е, не ги ли правим 2 на 2? Аз отивам към бот сайда му, да се почерпя. Давай го и то, няма какво да ти направи. Машини. Не бъде, иди да дай ми на бота, какво правиш? Знаеш? Ма няма къ... Я ще дам на бота. Ех, ние ще избиеме комплекси, май май. Ой, оверкил е тука. Не бъде, те... Разберите това на бъде. Какво правите тука? Тази май не бяхте нужни, ама. Почерпихме се. Не бе, да се почувстват. Ау, ши! Прасе. Я, давайте инхип направо. Нацъкайте инхип. Инхип и комедиал. Не се ебам, не се ебам. Абсолютно можем. Стойте 5 човека, докато ни мачнат. Гайс, има ньони на мида, траги. Ще ги черпим ли отново? Чак ми не трябва. Старва го. Имам от този път. Танк на кула, това е много зле. Карма фаш. Това не ме хитна, ама добре. Лухам год. Я да, бегаме. Аз имам екзост между другото. Виж кака плюна. Абе, брат ти хош, двама на мидък. Не, обаче Уконга ще дойде трябвато. Да, аз нямам нищо вече. Браво, дебел, ставаш да не. Дака, шо натам? Яше накъде? Е, към него! Лад, как така няше накъде? Винаги може към него. По-внимателно с драконите.
Уконга е тегъв. Да, ми направи Р, Q, ауто, аз докато си касвам пасива. Да. Ай, Арчи. О, Конга е бъл. А, ще ти хода. Сапорта ми ви. Пазет Херот. А, няма да мога да го хвърля. Оп, Дрейвън. Имам екзоз за Луконга, само трябва цели истинския Луконг, защото по някой ми е трудно. Оцелете, идвам да ескортирам такси. Топ гъп! Пепси. What? Какво? Това беше най-гнусният предикт в сървъра. Но ме... Но ме тя май се целеше в тебе. Да, да. Я видим дебеля поне още ли има трок скиловете. Май ги изгубил, знаете ли? Някъде по пътя. Майко... Той е върнула шотна, бе. Буквално. Ми отиде барона. Къде ми е трокса, бе? One shot на ме е Riven. Майко ви е какви си трокса. Арчи иска да ходи да ги бие сам. Добре, окей. Гейм. Браво, Девел, най-накрая да прави нещо. Е, Волтайк Чейнсворд. Така де, как така това? А, Сикус. Дебе, нали знаеш, ще те вижда. Чейнсо. Виждат ме, точно. Баунт. Ай, флашвай там и го убивай. Аре, без Уконг са. Дайте ген, моля си. А, мейдж. Той го кленсна. Това ще го бие. Не, няма. Чао. Заради ли на време, мана? Човек, presence of mind. А я дайте да ги бием за битките така. Вече скача с упола. Айде. Тото ме да не умирам, мен ме бейтват. Пасивка няма принцип това. Аз ги готвя между другото, много сериозно. Готвейшн. Чейс. Първият готвен. Охо, чайте си към мене, ме направиха на супа. Какво се стояха преди? Чак. Като стояха да живееш. По-жив не съм бил между другото, по-жив не съм бил, дрен се бал. Рео. У. Мале ми се си смайтам, чет. Помощ. Идва, мама. Аз съм тук, ес. Аре бе, джангъл, какво правиш? Бутам ми да. Аз си какво стана бе, Орелян, соло ли излезе бе? Ай, тя ма напи. Как тая иллюзия? Абе, шо тръгнах на там бе, лад? Аааа, преси ни трали, гайс. Заложиме на загуба. Бързо. Не гледайте. Бързо, че Кена намира. Аз какво правя? Няма да гледам, и няма да задам и въпрос. Качвайте се. Газ! Помощ, Смолдър. Мале, виж колко такива имаш. Само мя. И това ги тапна. Бот. А, екзосната е, само питам. Е, да, екзосна е куда. Ми дай, тя е по-бърда от баща ми. Ооо, айде кил каунта, бейби. Довала ли си? На смолдър. Не, давай. Няма мана. Йома си.
купи за... Ай, че ми се прави пента, ама не. Бе, нека не ти изчисти мидлайва, не знам какво пента си това направиш. Тука. Ай, скачай, бе, супо! Как чака 5 часа, не мога тук. Тя го просто тръмва в права линия, то от Геро ми не става за нищо. 20 секунда мобилити, by the way. Леко, бе, Иване! О, майко! Мале, мале, Раят! Трябва да е фефна. Мама сита! Така е малко, бе, Иване. Мо мръдна ли, бе, Раят? Жив си е, брат. Довек ме жив. По-жив не съм бил, както каза, Веля. Знаеш? Да, като обаче... Обаче... Чакай, че... Не, бе, Дака, разбирам, че не си емигрант, ама чек, какво е това? Не, не ме флаш ми, монат! Само... Чакай, само да додава спаси преса на бързо да дава. Да, от китайска сервера. Дай ми хила само. Станаха ме. 3, 2, 1. Дай ми хила само малко. О, ето го, ето го. Presence of mind. Presence of mind. Кликнал си. Давайте се шесте сникърса за метко хората. Готвя супол на бавна скара. Ау, не! Снимам с модър. А, не! Той живее на системи. Сега трябва ни даде 35 LP. Сега левел въпвам ранка. 35 ми даде. Аз промотнах Diamond 3. Май, как не го цели? Това не съм сигурен. Аз съм десен. Не, бим. Казвал си. Той му дръпна. 2 секунди. Имам Ignite между другото. Идвам. Убием ги на десно копче, няма страшно. Как а, той се... това даже няма да ми върна. Да го целя ли? Джарван идва зад нас. Целя го, факт. Аз го убием. Глед, как си спрех кютови, да ли? От Куртуазия. Ева. Те купяха аз това, май нямаше да си го спреш ми направо. Е, много ясно! Касирам и пазарувам! Знаеш как? Добавам към мислиш, брат. Аз право да. Умря? Давайте и... Аз тук ги фанах всички между другото суд. Не мога танкя. Няма Ignite свейна. Идват ми всички. Даката? Брат, просто тук имаше много хумча. Няколко за отвратника по-късни. Правя добре. Макар че това на Хуей не му ли е по-оферт, отколкото на мене. Той нали много абилитите спами. Е, аз знам, че на тебе ти харесват черпките. Оферта си е много. А, бе, така. Гледай, сега трябва да ти го взема. Не, сега го зарежда се. Дай си хилт? Да, ма не мога вляза вътре. На едно? Найма да те изоставам, убия на ги. Ти си безсмъртен с мене.
Е, сега ще кинем целия отбор. Окей. Давай, да, клисъхаме ги тепе. А, два игнайта. Много фан. What? Прести му отиде да хаварма. Той ме фана в движение. Мале, колко много мраза така. Колко му върза. Колко пара, но ще ли е жив, бе? О, дебо. Кога иска ти? Мале, ако близваш. Не, той е буквално на едната атака. Фокус кулата. Сега, после с бота мога да пушнем надолу. Ама тук не сме пет. Аааа, той е бил в храст. Ти писам, ама. Ама е лошо. Не е лошо. Джак са екзоснат. А, не, добре, добре, аз файм. О, мале, мале. Власти нещо. Правим им Курабо Крушенко. 8 секунди от. Не мърдам. What? Какво му стана? Се кува, бе. Майко ми... А, че трябва да бягаме. Аз съм по-добре от доброто, ама. Знам, ама все пак. Давам ви редво. Аз ще бутна топо ева между съпреша. Джак се цепа тук. Джакс ми трябва да убие. Оф, той лежит ми в флаш. Идвам, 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 идвам. Той има фарми на кулдаун този Джакс. Кво е това? Идвам, идвам. Кулсвам Джакс. Ма да, да, так не бро. Аз мога гледам зъръв, в принцип. Той го използва. Те и даката го гледат зъръв. И мема гледат зъръв, да. Не има ли някакъв енгейдж? Ето го енгейджа, бе. Дайте. Словам го, Ада Керито. Словам го, пак Ада Керито. Екзостната е Джакса. Екзостната е Джакса. Добре. Еми, джиджи. Чай, искаме едната така, вие колко си хилвам. Аз ще гледам за роут тук. Искам само да бейтнеш, Джакс да си скочи. Готово. Добре. И барона даже не трябва. Не ми си можем да гледам. Хилдал съм 3000, брат. Хилдал съм 3000. Дълъл търе так дължат. Арчи, имам скорч. Ево и си пет това бебето. Ва, Арчи наистина не може да умре с мене. Това бех забрал колко е дискъстинг. Обожавам го този герой. Ини майка на бобон. Едно 15 дярвам. Той дърна едно. А, моля ви. Да ги бием, бейте. Казали сме си GG. Абе. А, йо, имам 20 000 демидж тази игра, лад. Имам повече демидж от Грагас и Джарван. Едно 15 дярвам. Няма значение. Дай, дай, дай. Дай, дай, дай. Дай, дай, дай. Дай, дай, дай.